руската земя, тежки атмосферни условия, доволен ли сте от представянето на вашите футболисти? Естествено, че винаги можем повече, но на базата на това, на това, което в момента е нашия отбор, мисля, че така долу-горе всички футболисти се представяха на ниво, могат индивидуално повече, като отбор можем повече, но за това работим. Като първа проверка, така, не мога да кажа, че са тежки условията. Тежки бяха в България на изкуствен терен. Тук имаме прекрасни условия за работа и работят. Майлстон Лима и Гастон Камара са на проби. Ако можете да кажете дали сте доволен от тяхното представяне и колко близо сте до договор с Берое? Колкото са близо, толкова и се далече. Имат още неща, които трябва да покажат, но аз разбирам, защото аз съм бил на тяхно място, че не е толкова лесно, но ще им бъде дадено нужното време да покажат своите качества и ако наистина заслужава, ще подпишат. Димитър Бербатов бе в състава за мача, но в крайна сметка не се появи. Това негово решение ли? Как процедира общо взето тренировъчния процес с него? Никога не е бил в състава за мача. Значи вие си го казвате. Решението е цяло наше. Така че дали ще играе или не играе, той просто тренира и поддържа форма с нас. Не да го видим в някои следващите мачове. Всичко е възможно. В медиите в България постоянно се спекулира относно Мартин Райнов. Можете ли да кажете дали на този етап остава в Берое официално? Днес видях единствен футболист, капитан на отбора, който изигра цял мач. Обема му е перфектен, здрав е, има договор с Берое. Не се възползваме изцяло. От физическо състояние доволен ли сте на отбора? Да, мисля, че нормално, тежки сме и този мач, и следващия, последващия, в такъв период сме нормално затормозени, но от старанието, желанието съм доволен. Сега е малко повече воля трябва. Можем повече, искаме повече, надявам се нещата се получават. Можем ли да очакваме нови футболисти още тук на лагера? Всичко е възможно. А можем ли да очакваме Димитър Бербатов като футболист на Берое в първа лига през пролетта? Човек очаква според познанията му, според как разсъждава. Аз очаквам много неща. Някои не се случват, други се случат. Така че много подвеждаш въпроса. Това е все пак доста любопитно и за феновете, и за... Разбирам и аз отговарям. Добре, значи ще очакваме да видим какво ще се случи. Първото очакване на всички. Не е върно. Добре, благодаря.